И какво става, хора? Днес ще играем Brawl Stars. Ай да влизаме и да играем. Дано да победим поне един Legendary Star Drop. Трябва да избирам май друг герой, защото в предното видео бях с този герой. Затова дай да бъда с друг. Например, Лили. Не, за мен малко е слабичка, брат. Брат, ако искате ми кажете, кои от тези са ми най-добри? Сега ще ви го покажа. Ето тези. Пишете долу в коментарите. Добре, значи да бъда с Едгар или Аш. Офай си бъда с Аш. Айде. Давай, почваме да играем. Аз от преди един месец почнах. И съм и Силвър. И другите са... Вау, брат. Добре, почваме да играем. Добре, тя взе един... Добре. Имаме две игри и като свърши това видео, искам да изкаря поне 1000 лайка на това видео. Добре, имаме тук Колт. Не, Колт. Не, бягам от него. Есть победа, брат! Брат, аз бях на много малък живот. Вау, брат. Добре, 200 това. Добре, имаме един стар дроп. Дай да висока ще получа. Много мразя да получавам рейър. Добре, последна игра. Да поканя ли някой? Не, няма да искам. Добре, почва играта. И ако това видео събере 1000 лайка, ще играя 1 час с Brawl Stars. Не се шегувам. Добре, почваме. О, добре. Добър герой има този. О, тук има един. Не да бягам, че не искам да падам. Не дам. Я убих един. Шоудаун, почвай. Опа! Аз ги убих, брат. Let's go. 3 хора само убил, брат. 88 вече само. Епик. Какво ще получа? Един стик... Такова. Добре, ако това видео събере 1000 лайка, ще игра още една игра. Дано да получа това.